Знаете ли кой е най-големия плюс на китайските машини за шпакловка и за боя? Най-големият им плюс е, че всичките им резервни части са оригинални и вие не може да попаднете на фалшиви части, защото така или иначе тя машината е направена в Китай и всичко си е китайско. Но тези от вас, които искат да работят на най-високо ниво и да имат най-качествените машини, които знаят, че няма да ги предадат по време на обекта и ще дадат най-доброто качество, могат да заложат на американските машини на Graco, които са на супер промоция в Мана България. Марк 7 HD 14500, Марк 10 HD 16600. Допълнително имаме 290 за хората, които искат да пръскат с боя, 4850 лева. Имаме 390 и 395 плюс Quickshot и Ultramax-шото, както и консумативи за тях. Смазчици, консервационна течност и по препоръка на Христо Начев имаме и ето този чистител за дюзички, където си слагате тук вътре дюзичките. Има голяма капачка и с този часовник вие си изчиствате дюзите много лесно. Така че ако искате качествена машина, вземете вашата още сега от булевард България 53 или от mana.bg.